8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Да грейне коледната елка! Как е, дядо Коледа? Сте блестили? Благодаря, благодаря и господин Петър, пожелавам ви успех във всички начинания за София. Благодаря и на всички официални гости, които се качиха с него. Звънци звънят. Сладък сън децата спят. Но да знаят той, що носи, ще наскачат голи боси и ще викат те без край. Дай!